Здравейте, търсещи, критично мислещи и готови да поемат отговорност за здравето си и живота си хора. Днес искам да поговорим за хроничния колит и да ви прочета отзив от един участник в моя форум и в мои семинари, който е лекар по професия, практикуващ. За съжаление, поради този факт, той не желае да се появява пред камера на този етап, макар че много го моля и ръчкам в тая посока, защото има невероятни резултати. Ам, Сега ще ви прочета само за неговите резултати, свързани с хроничния му колит. В някое друго видео може да поговорим за резултатите, които постигна от моя курс "Промяната", в който се включи, и за интересния начин, по който се включи. Но да започнем с отзивите, защото те не са кратки. Така. Здравейте! От година страдам от хроничен колит. Това е кошмар, който не пожелавам на никого. Постоянно разстройство, болки в корема. Не можете да ядете почти нищо и сте безпомощен. Медицината не знае нищо по въпроса и не го лекува. Пак повтарям, човекът е лекар. Изпих десетки добавки без ефект. Диети без ефект. Опитах десетки алтернативни методи. Дишане, мудри, медитации, лечебни мелодии, лечители с лечебни енергии. Нула. Една сутрин погледа ми попадна на прашясала книжка на лавицата. Техника за емоционална свобода на Иван Петърнишки. Купувал съм я преди 10 години. Тогава за кратко се занимавах с тез. И сега я грабнах като удавник за сламка. Бързо си припомних стъпките и започнах. Едно отклонение само да направя тук, това не е от него. Много хора ми казват, че са си взели книгата ми, сложили са си я на лавицата в библиотеката и са забравили за нея. И години след това я взимат, отварят я, четат, прилагат и виждат страхотни резултати. И съжаляват за това, че тая книга толкова време е седяла на лавицата им. Те са продължавали да страдат безмислено, при положение, че спасението е било буквално на една ръка разстояние. Така че ви препоръчвам да не допускате тази грешка, да се получите от опита на другите, и затова и правя тези видеа с отзиви от хора, които са постигнали резултати, за да ви мотивирам, да ви надъхам и да ви покажа, че е възможно да се постигне привидно невъзможното. Майката му е работа по правилния начин. Много работа, както ще разберете от това видео и от предишното, което публикувах, нали, на момчето, което беше с вегетативната невроза. Така, продължавам с отзива. Занимавам се с енергийни практики повече от 20 години и веднага след първото тесане усетих поток енергия, след активацията на меридианите. Казах си, щом тече енергия, значи нещо се случва. Някъде на третия, четвъртия ден, те съм по 10 пъти дневно, човека те са по 10 пъти дневно, както и препоръчвам. Усетих за пръв път корема си по друг начин. Появи се енергия и тонус в ежедневието. Почнах да спя по-добре. Понякога перфектно. На 7-8 ден започна да изчезва разстройството. Постепенно. Ту добре, ту по-зле. Но от ден на ден се подобрявам. Допълвам, че съчетавам тест метода с метода на Силва, по мое усмотрение. За тези, които не са запознати, метода на Силва се състои в визуализации по 3 пъти на ден поне на желаното състояние, и има там техники за изтриване на старото състояние, нали, работи с няколко екрана, както и да е, това не е толкова важно. Дори само визуализации да правите за желаното състояние, т.е. все едно, че сега
вече сте здрав, примерно в неговия случай корема ви работи перфектно, храносмилате всичко идеално и ходите до тоалетна нормално и с лекота, то това би подпомогнало работата с тез. И това така или иначе го препоръчвам в книгата си, в предизвикателството. Препоръчвам да се съчетава тез с визуализации, които са в основата на метода Силва и освен визуализация и утвърждения там има, но в случая визуализациите са по-важните и по-добре действащите заедно с тез. Така, продължавам с отзива. След тез визуализирам добри ефекти и през алфа състояние и съгласно въпросния метод просто вярвам, че така усилвам визуализацията. Алфа състояние е определена мозъчна честота, при която човек обикновено навлиза, когато заспива или когато сънува в някакъв лек сън. И този метод Силва учи как да се влиза в това алфа състояние. По принцип, за да не правим нещата твърде сложни, всеки път, когато вие си затворите очите и започнете да визуализирате, вие естествено влизате в алфа състояние. За всеки път, когато не мислите за някакъв проблем, т.е. не сте ядосани за нещо в момента, ами сте с затворени очи и си представяте нещо, вие започвате да влизате в това алфа състояние. Ако си повдигнете леко очите нагоре, около 20 градуса, ма няма как да ги измерите тия 20 градуса, както и да е, леко си повдигнете очите нагоре и си визуализирате по този начин, това улеснява влизането в алфа състояние. Това е основата на метода Силва. Просто изяснявам за тези, които не са наясни. Надявам се, че тия отклонения повече ви помагат, отколкото ви пречат да следите какво се случва с дадения човек, лекар. Продължавам с отзива. Те съм понякога из благодарност, съгласно друг метод. Т.е. той потупва по точките човека и изразява благодарност за нещо. Споделям всичко това, за да окуража всички колеги и приятели и да кажа ясно и високо. Тес работи превъзходно и може всичко. Тоест, този лекар иска да окуражи своите колеги лекари да използват техниката. И както ще стане по-късно ясно, той им я е показвал на такива хора и те са видели също резултати. Както и на свои пациенти я е показвал. След първата седмица в мен изплуваха ясно и ярко стари емоции, които ме тормозят вяло и незабележимо ме тровят от години. Стара любов и носталгия по едно време. Ясно разбрах, че те са прикачени към колита. Тесейки колит, изплуваха емоционални отрови. Тоест, човекът в началото е започнал да теса симптомите, той е тесал диагнозата, колита, което не е най-добрия подход, както е обяснено в моята книга. Но въпреки това е видял резултати и по-късно ще видите как когато преминава към тесане на емоциите, изведнъж резултатите стават в пъти по-добри. Така, продължавам с отзива. Започнах да тесам емоциите. Ясно разбрах, че докато не ги оправя тях, няма оздравяване и на червата. Тоест, сега, тук аз съм взел само неговите, това, което той е писал, не съм включил това, което с което аз съм го насочвал как да прави тест и всъщност по мои препоръки той се концентрира върху емоциите, а не върху симптомите и диагнозата. След тест започнах да получавам спонтанно силни потоци, много добра енергия през тялото. Кихам и прочее признаци на изчистване. Забелязах сутрин, че отделям големи количества слюнка. Също признак на изчистване от токсини. Така, това мое отзив, който нали, тук свършва и след няколко дни имаме нов отзив. Привет!
Съзнавам, че е твърде рано да се хваля само след няколко седмици работа, но имам явно подобрение. Затова споделям. Хем да си сверя часовника тук, хем да окуража всички колебаещи се или мързеливи. Стъпките ми са следните. Тоест, той как прави тест. Въпреки, че имам разстройство, заболяването е хроничен колит, аз напълно приемам и обичам себе си, като се освобождавам от разстройството сега. Тоест, отново имаме тесане на симптом, на физическо състояние. Освобождавам се от разстройството сега. Така, това мое, нали, по този начин продължава да прави тест, като си повтаря тази напомняща се фраза. Понякога те съм за конкретно състояние, дискомфорт или парене в корема, безпокойството ми от това и така нататък. Тоест, той хем те са физически симптоми, хем те са емоциите, т.е. безпокойството от физическия симптом. Емоциите. Както вече сподели в горния пост, емоциите, които ме мъчат в момента са две. Стара любов и носталгия. В горния пост аз не съм ви го чел, защото там той е по-кратък и сме си писали, нали, съм му дал някакви съвети. Поработих по тях, т.е. по тези две основни емоции. Стара любов и носталгия. И тук описва как е работил, въпреки че тъгувам за еди кого си, аз напълно и безрезервно обичам себе си, тъгувам за еди кого си. По подобен начин тръгнах към носталгията, като тя твърде бързо се разби на по-конкретни носталгии и мъки. Тоест, основната носталгия, така как да кажа, шапката носталгия, той я разбива на пак по мой съвет, на по-конкретни носталгии. Тоест, не е само носталгия по миналото или по прекрасното детство, ами е носталгия и мъка за баща ми, за майка ми, за селото, където живях като дете и така нататък. Бързо олекват, но това не ме заблуждава. Искат много работа. Тук е написал много работа, което се оказа, че не е чак толкова много работа след малко. Съзнавам, че само чопля повърхността. Съставих списък с емоции, по-скоро травмиращи случки до 20 годишна възраст. Това е пак нали, по съвети от книгата. Процедурата в мир със себе си е да се направи такъв списък. Сега съм на 58 години, лекар, и се оказаха около 40 основни случки, но списъкът расте. И това е до 20 годишната му възраст. След 20 годишна възраст, ако продължа да пиша, ще станат над 100 вероятно. Аз препоръчвам поне 100 да напишете, като започнете, с колкото започнете, все едно 10, 20, 30, като почнете да ги чистите, излизат нови и нови и съответно ги пишете и тях в този списък и тя ги изчистват. Това е по принцип най-дълбоката процедурата. В мир със себе си е най-дълбоката работа, която може да извършите, която да изчисти живота ви до сега от всички натрупани негативи и да ви реши букет от здравословни проблеми. Описана е, пак казвам, в книгата ми. Може да я видите там. И в семинарите също. Така. Продължавам с отзива. Поработих с първите от най-ранното детство. От тях се разруиха и излязоха нови и нови. Както е казано в книгата на Иван, кълбо конци с гигантски размер и подръпвам само стърчащите в момента и най-силни. За момента съм изоставил настрани емоциите, много време и сили отделям да тесам самия колит, което, нали, не е най-добрия вариант. Нали. Пак имаме отклонения от правия път, така да се каже, или от оптималния път. Чакаме много работа за месеци и години. Тоест, той хем тръгва в правилната посока, хем после се връща пак в неправилната. Или неоптималната, не неправилната. И поради което му се струва, че ще
Има работа за месеци и години. И ще видите какво се случва малко по-късно, нали, пак след като съм го посъветвал какво да прави, с тия месеци и години. Споделям, връщам се към отзива, споделям, че след тест усещам силна енергия през тялото ми, както и при самия тест. Тя е много приятна и всеки тест спонтанно продължава с дълбока медитация, без да полагам сили за нея. Затова ми е трудно да правя повече от 10 теса на дневно. Всеки сеанс продължава с минимум 30 минути енергия. Влизам във връзка с висшия си аз, а след тест, което мога спонтанно и моментално влизам във връзка с висшия си аз след тест, което мога спонтанно и моментално след години занимания. Тоест, човека дълго време се е занимавал с езотерика, както ще стане по-късно с различни духовни практики и е развил тази способност. И просто тест го вкарва в това състояние, без той да трябва да медитира, за да влезе в него. Така, продължаваме. Ефектите от тест при мен настъпват след 10-20 минути. Примерно за болка, физически дискомфорт или емоция не са веднага. Понякога кихам час след тест, това е изчистване. Нямам никакви призиви и препоръки към никого, но за мен е ясно. Има много работа за вършене и просто я върша всеотдайно. Тук пак едно леко отклонение да направя. В някои случаи резултата от тест не се наблюдава веднага след самия тест. Те са редки тия случаи, но има хора, които правят тест и примерно 10-20 минути, часове след това им се проявява резултата. Някои след като преспят им се проявява резултата. Пак казвам, това са изключения от правилото, така че не се отчаивайте, ако правите тест и не видите веднага резултат и ще чакайте примерно минути, часове, ден и вижте дали ще имате резултат. В семинара си аз обяснявам как всеки път, 99% от случаите, да виждате веднага резултат от тест. Нали? Просто той в неговия случай не го е правил точно така, както и да е. Но важното е, че е правил, че е продължил да прави и е правил много, често, всеки ден. И това му е помогнало. Затова има резултатите, които има. Така, минаваме на следващ отзив. Страхотен ефект. Припомних си най-травмиращата емоционално натоварена случка. Там жената, която е тъгувал. И си пуснах филма отново. Зададох си въпроса, къде в тялото си съм усетил травмиращата емоция. Обземе тежест в корема. Все едно някой е стъпил върху мен. Точно където сега страдам от колит. И ето тук можете да видите връзката между емоционалното състояние и физическия симптом или заболяване. В неговия случай тази емоция го е ударила в корема, в стомаха или в корема и той не я е преработил. И тя стои там и продължава да го трови и да предизвиква симптомите, които получава. Да предизвиква заболяването. Като я махне емоцията, ще се оправи заболяването, както ще видите след малко. Така, продължавам с отзива. Тежка, неприятна енергия. Направих моментално тест последния начин. Въпреки, че бях шокиран от това, което ми каза жената и го усетих като тежест в корема, аз обичам, напълно и безрезервно обичам приемам себе си. След този тест съм като препариран. Вълна от енергия тече през мен. Ще ме събори от стола. Ще работя по филма, докато го разтворя, т.е. изчистя. Безкрайна благодарност към Иван, който намира време да ни помага. Така, следващия му отзив. Пак няколко дни по-късно. Отлични резултати. Днес се навършват 25 дни, откакто започнах тест за хроничния ми колит.
възпаление на дебелото черво, който ме мъчи повече от година и към който пробвах безуспешно десетки лечения и конвенционални и алтернативни. 25 дни. И то не по най-добрия начин правен тест, но въпреки това правен по много пъти на ден масивно за продължителен период от време. Тест ми помогна на 95% да реша проблема си за по-малко от месец, като се има предвид, че заболяването и десетките му разновидности се считат за напълно нелечими и неясни като природа и възникване, т.е. причините им са неясни. За традиционната медицина, за нас, практикуващите нетрадиционна медицина и в случая те са ясни. Негативни емоции, които са складирани в тялото и не са изразени, и които седат там с години и го тровят. Така, продължавам с отзива. Тъй като разстройството е водещ симптом при мен, започнах да тесам по него така. Въпреки, че имам разстройство, аз напълно и безрезервно приемам себе си. Освобождавам се от разстройство сега. Така, той обяснява как го е правил, в смисъл показва целия си път, по който е минал. Прави го 7-12 пъти на ден. Първите дни усетих промяна в корема, някакъв комфорт. Към 10-тия ден се появиха моменти на пълно коремно здраве, редуващи се с колитни симптоми. Тоест има подобрение, обаче е в някаква, как да кажа, движи се в синусоида. Ту има подобрение, върви нагоре, ту има влошаване, върви надолу, но в случая той просто те са симптома и заболяването, а не емоциите. От няколко дни не само се чувствам здрав, но и корема ми функционира като почти напълно здрав. Не е 100% здраве, 95% е субективно. Но фактът е на лице. Справям се с нещо нелечимо, което хората влачат цял живот. Ясно ми е, че следващите месеци ще продължат тест за това, като ще внимавам за вътрешни подсказки и насоки към емоции, както към емоции, така и към физическото ми състояние. Що се отнася до емоциите, към които се отнесох повече от несериозно, той си признава тук, в мен изплуваха основно две емоционални тематики, които ме тормозят от години. Стара любов и носталгия към сърцето от детството ми. Нали, за това вече споменахме. Така, приготвих се за сурова битка. Представях си, че ме чака втори Сталинград с месеци тесане. Нали, той преди това беше казал месеци и години. На второто тесане, т.е. втория път, за който прави за старата си любов, тя изчезна в нищото. За 5-6 часа, за 5-6 теса, т.е. 5-6 тесания, изчезнаха напълно и носталгията по сълцето. Опитвах се да пиша списъци с стари истории, случки, емоции. Отнесох се сериозно към процедурата в мир със себе си, т.е. той е правил както е описано в книгата, направи един дълъг списък с случки. Подготвих кратки филми и така нататък. Но фактът е следния. За мен емоционален заряд няма. Живея спокойно, както никога преди. Пускам кратък филм, но в него няма заряд. И се затруднявам да реша какви емоции да лекувам и как при положение, че основните мъчители рухнаха, а под тях няма нищо. Допускам, че онова, което саботира и ми прави номера и крие злото в мен от тез. Един вид, че подсъзнанието му по някакъв начин го саботира. Има психоемоционален обрат. Опитах да извиквам дремещи емоции, но такива не излизат и просто се чувствам добре физически и емоционално. Сега пак кратко отклонение правя тук. Човека е написал огромен списък с случки. Очаква, че ще ги теса месеци и години. Вижда, че двете му основни теми са стара любов, която тъгува, и детството си, което е било прекрасно и така нататък. В момента нещата не са чак толкова прекрасни. Адресира тези два основни момента. Те са ги единия 2 пъти, другия да кажем, че 6, и те изчезват. И това срива целия списък с случки, който е написал.
Сега пак казвам, че той е писал до 20 годишната си възраст. Нали? След 20 годишната явно ще има още и ще има нови теми. И имаше, като дойде на курса, там ги е отработил. Но всичко това, което е до 20 годишната възраст, тия 20, 30, 40, 50, 100 случки, рухват и са изчистени всичките с 8 тесания. 2 за едното и 6 за другото. И тия години и месеци, които той се е подготвил да работи, по тях изведнъж се оказват 2 дни. Нали? Това е често наблюдаван така наречен лавинен ефект при работата с тест и работата с случки в процедурата мир със себе си. Връщам се на отзива. Добри странични ефекти от тест. Прилив на енергия, оптимизъм, отличен сън, влечения към плодове и зеленчуци, нежелание за друга храна. Много интересно. Променя му се вкуса, променя му се желанието за храна, защото ние много често използваме храната да потискаме емоциите си. Сега като са изчистени, няма какво да потискаме, не ни се яде вече шоколад, пастички, торти, сладко, не ни се пуши, не ни се пие алкохол и така нататък. Тялото само почва да иска здравословна за него храна. Продължавам с отзива. Преди няколко дни завърших едноседмично гладуване, само на плодови сокове, което очевидно също ми помогна. Особено характерно за тест при мен е постоянно и силно изчистване на тялото. Първите дни след тест големи количества урина и слюноотделяне. После урината стана много тъмна, сега се нормализира, но сутрешното слюноотделяне е постоянно и обилно, сигурен признак при мен за освобождаване на токсини и изчистване. Тест чисти тялото и това го усещам постоянно. В заключение няма как да съм по-доволен и благодарен. Явно съм оцелил правилните фрази, които моето подсъзнание разбра и прие напълно правилно. Много бих искал да посетя семинар или курс в бъдеще, не толкова от интерес към материята, колкото да се запозная с Иван и хората около него. Или просто да поседя с вас, да се насладя на атмосферата на изключителни хора. Поклон и благодарност, продължавам и ще споделям. И последно, той споделям, че при мен нещата вървят отлично, но сякаш обратно на правилата. Казано е ясно, чистете емоциите, за да излекувате тялото. Аз се затрудних при работа с емоции, въпреки че много се постарах и наблегнах на физическите прояви и симптоми. Освен, че подобрих на 95% физическото състояние за месец, тест с тест практически оздравях. Усетих, че в мен олекнаха емоционални фонове, които са ми тежали и са ме тровили. Тоест в това се състои обратния алгоритъм при мен. Атакувах физическото и това доведе до емоционални подобрения. Без да съм очаквал. При всяко положение ще продължа с тест за винаги. От над 20 години се занимавам с духовност. Посетил съм десетки семинари и съм работил с над 100 какви ли не методи. Не съм срещал толкова мощно и категорично работещо средство като ТЕС. Ще кажа директно, духовните, езотерични, метафизични практики могат да са приятни, интересни, да ви дават какви ли не блаженни усещания и състояния, но те по никакъв начин и на никого не влияят на физическия му живот или битност. Не помагат с нищо никому. Медитираш с години, рееш се в светове далечни от нашия и нула ефект върху чисто човешкия живот. Учат ни, че човек е илюзия, животът е сън и така нататък. Но какво като се напълниш с абстрактни постулати и New Age фантазии? Те си психологически прием, както го схващам, действа през енергийните линии и просто работи. Без претенции, без философии, странности и псевдознания. Малко се отвлякох, но преди да завърша искам да кажа от опити наблюдения. Преди да се захване човек с езотерики и духовности, трябва да е здрав ментално и емоционално. Така както за да спортувате, трябва да сте клинично здрав. За да карате кола, трябва да виждате добре и така нататък. Виждам как хора с психологични проблеми се пробват да живеят нормално, хвърляйки се в духовност. Лошо няма, но преди да медитираме
югинстваме и прочие, трябва да минем през добър психолог, за да не се разочароваме и загубим и да не си загубим времето. Който няма време и пари за психолог, да заповяда в света на Тес. Така, с това приключвам а, този отзив. Пак искам да ви призова, правете всеки ден, редовно, поне по 1 час на ден, тест. 1 месец и ще видите невероятни резултати. Правете го правилно, както е описано в книгата ми, която е тук зад мен. И още по-добре, както обяснявам в семинарите си, където показвам как да се виждат резултати веднага и коригирам грешките на тези, които ги допускат. Нормално е, хора сме, всеки допуска грешки. Линк към книгата и семинарите ще има под видеото. Повтарям, че това, което не се оправя с тест, се оправя с много тест. Така че захващайте се за работа, практиката прави майстора. Всичко най-добро ви желая, до нови срещи и бъдете здрави и весели празници на всички!